Здравейте на всички! Аз съм Дуб Геймър. And welcome to back to Let's Play Cloudberry Kingdom Part 4. Видях, че тази игра има 3 различни версии. Арканна, историческа и в свободно... Такава... Свободна си игра, значи по същото име. Ще играме свободната. Хареса ми, изглежда вкусно. Локация. О, ето и какви са буде. Ой, море ли бе? Hills Forest Cloud Cave Castle. Класик. Има някакъв лоу левел, какво означава това? Fuck, dude, what the fuck is this? Такива всякакви... О, не, класик ще си игра са. Difficulty. Training към плежната буси в хардкор. I am pleasant. Малко. Да ми е по-трудно така. Ай, по един чекпоинт ще има. Айде! Пак имаме за този епизод тежка слива! Yes. What? Абе, не ми ги смеяй така, бе, искам нормално. Абе, бати мръсната си. Откъде някакви други летящи лайна? Това как ще го предвидим, бе, от вече взех чекпоинт. Е, май са безкрайни животи, което е доста вкусно. Това малко ще ми издърви, бе. Е, грей! What the fuck is this, човек? Какво е това лат лево? Ти знаеш, че аз мога продължу там, къде бях. Охо. Сега ще ви издухам с види бъсти са. I don't understand the shit. Абе, аркада е почи си нормално, бе, човек. Какво се занимаваш с някакви лайна? Айде пробваме тоя джетман, да го видим какъв е. Аз си опая някакви по-туести скокове! Абе, давай бе! Уууу! Това е пал как мога да излетим, нека да се разцепим. Уха! Така мога да вземеш всички монети! Оджа! Абе, вземи, абе, тъби тази свилица, свилица! Как прескочих бъдила на мая пачния бяч? Yes! Вече... Ух, за малко! Да не успея! Чакай, бъдил чистото наш. От чакъв. Дуе скак! Ох, леко високо си издигнах. О, животът с мая пак. Сега ще ги пасъберам и ще ви цепам мамичката. Вие какво си мислите? Апа, ще ме тук дужим.
Пак резачките, момче. Високо се издигам. Малко риско, защото тук отгоре падат някакви свири. Ей, уе! Един вече си го загубих. Не, чак за такива мото, момче. Чак за такива, не. Мафак. Тук бая кристали не взеха, майде. От мен да ми. Чакай, бе! Ти свина. А тази схема тук, бе. Не може да се задържа на пясъца. Спомнете да мина наотгоре. Ей, гле! Аз си знам! От тяжките облаци. Те са доста тежки! Човек се оточи се, бе! Мисли малко. Не си губи живота на такива лесни нива. Не само с джетпак напава и сцепваш малата. От тежките лазери! Те са доста вкусни. От това не го изглежда вкусно. Аджа. Чак. Чак, че какви по-тежки схеми! О, животът смага, фак. Добре. От движища се свида. Това мога ми донесе живот, а не. Ама все пак колкото по човек по... То лаза как ще ми спържи гъза. Айде влизи. Влизи си свина. Съм най живота, мая пак е сега съм доста добре. Тука как? Човек, честно ли? Този живот не трябваше да го губа, айде пак подземните мъки! Как се разминах, човек, не е. Разминах се доста тежко! Пак си го върнах животница. Ле, тука как ще си пада на бодила, не че как максимално. Ле, долу бе, оф. Аз къде ти бех, че аз си хапна тежка слива. Тъй ниво беше малко тегаво. Как си ме беше оцелил лазера да ми спръжи гзеца. Човек. Ще си изям сливата накрай, това е. Не мога ви изтърпим аз. Що не изчака, бе, човек? Ето пак почват смъртните случаи! Мисли. Thank you.
успях, не мога повярвам. Това ниво беше шугано! От сега пак ще попадат някакви свини. А не, няма. Само лазер и моето момче. И момента бе, вземя че. Тиваш нагоре, бе. Yes. И имаме шанс, 22 нива да че имаме, почти половината. Искам да бъдеш петизен. Петизен амамек. Уууу, как минах, човек! Опак в тежките ги ми! Чакай би слипал. Ето пъдичи живот. Искам сега да мислиш. Защото схемите са твърде тежки! Е, голем съм. Как ще стане са тук? New Hero Unlocked. О, вече имаме гидойч. Бе, това се отключва той нож! От първо да си хапна, бързо да си хапна. И да го измисляме. Топит беше излишен. Ух! За малко. Трофи тяжки бозогани! Не мога и прескочим, бе. Аз съм идиот. Айде, човек. Айде, ще абсолютно нечестно. Попробихме ги. Но положението си още е твърде тежко. Лазер, внимай, кратинка. Ей, аз дуга, ще я кажа също не дуга. Ето моля също, я чакай. Може да се случи също игра. Не дуга. Сти скокува, човек. Ей, посебе, момента да взем някой живот. Това има изглежда доста вкусна, е. Даде ми животът с момчето. Ти тежки бозбогане, малко не ми хрест положението. Та победила се поли. Чакай, чакай момче. О, това изглежда по-приятно. Чай сега, внимай за тия и за лазери. Ти си пич, теби. Мисля, че ще мина. Ех, пак излишен живот. Напрежението твърде тяжко. Ох. Ти ми вкарват в тежки напрежения. Трябва го измисля, аз тук е нещо, но схемата е тежка. О, yes! Е така се правил, мая фак. 32 нива, имаме надежда.
надеждата на Хесус. Гряко ще по една пауза си спецепим. Тежки скокове. Да, тук отгоре падат направо. Но това може да се задържа, бе, чакай. Ех, само трябва живота, пак почва да ми се хават. Поне да бех на 42, аз съм на 30, кое? Човек мисли. Мисли, като ти казвам, мисли. Шитво пъдещо, това му спях. А, животът с малафака. Yes. 35. Няма прогреса. Това го нацелих първият път, бе, човек. О, пак ми снежните мъки! Само че с лазер, което е по-тъжко. Що иска бих този живот, бе, човек? Тук трябва да го измисля пак. Не, ще да го прескоча! Не, човек, това ще абсолютно нечестно. Как минах, човек? Не, не, не. О, това ще е шито. Yes! О, тия като пропадат направо ми дрискаме фаща. Добре, диши, искам да дишиш. Да подишиш въздух, да го подушиш. Ох! И с тия резачки толкова близо до мен, бе, човек. Това е почти така... Страшките схеми! Не, това ниво го минах по някакъв уникален начин, човек. Не, не, не. Аз тия замразените почава ги катаем. Минава и лаза. Че ли е споле с тия големи тоя джетпак? По-изцепвам нивата. Четира си първо имаме прогрес. Прогрес. Има грес, има и про. Тия тежки въздугани. Добре, 42 имаме прогрес. Грес про. Ох, чак, човек. Чак, че тук навсякъде ми съд някакви свини и положението е много... А, така и се качваш тука, бе. Чак, не спима някаква схема. Чак, са. Е, така се прави. Прогрес. О! Живота ми се спаси.
44 човек, 6 нива. Имаме прогрес. Това трябваше да вкусне. Трябва да мина това. И това трябваше да взема. За живот. Уу, 45 е някакво тъжко. Това са стящи буздогари да всеки за шипове. Тук малко дрискаме, ще ме хванем. Това се задържа горе, бе, де живота 5 нива. Имаме шанс. Имаме шанс. Най-после. Това е като си се оточа много лошо. Да имаш прогреса на хесус. Човек, правим някакви такива схеми, че той няма. Как ще направим толкова тук? Обясни, бе. Тук схемата е някаква много тъжка. Ох, живот. Ма, фака, възстанови го. И ми го взеха. Не мога да мина на тях. Бле, възможностите си ми се изчерпват. Оооо, я си не видим до тега. Стой! Стой! Сърцето ѝ бие с 300! От тежко напрежение! Това буздогар излишен тук. 4 нива с колко живота? 8-7. Имаме някакъв шанс. Ево, измисъл, обаче се отсигам от тук не е лесно. Доста шубава да ти кажа, плават секрет. Имаме шанса на Хесус. Чакай, не бе да бъспи така, защото... Ще е да шванеш. О, живот, ма, пак 7 живота с 3 нива, а не, приключи. Минах ми всичко. Няма как да не ги мина тия 2 нива, не мога с толкова тъжки. Чакай, че паса така, вел ще сгуби. 6 живота с 2 нива. Малко снимат не е лека, да ти кажа. Последното! И предпоследното. Имам и 50 влиза. Което е малко лошо, защото това ми се струва доста тъжко. А трябваше това да е последно, защото изглежда доста тъжко. Не, човек. Така схемата ще е малко финна, да ти кажа. Падат секрет! Ох! Човек, загубиш ли си животите? Кълна се, че ще премажа. Точно на предпоследното ниво. Ако не е предпоследно. Или е последно, не знам. Май предпоследно. Просто ще покъдим. Абе, долга защо е там? Това е много дъжка схема. Ева да е сванем, а стои ясно. Не. Живота 2 нива. Не, човек, умеш ли? Казвам ти, повече съжалявам, няма да снимам тази игра. Не. Няма как сега да умър. Защо няма някакво разучаване преди това като в геометрия? Защо трябва така да се става? Това е абсолютно нечестно. Аз няма как да го мина. Де, ще вземем дума, накрая това ще става...
лекар, суди му тежката слива! Не, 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 човек. Бро! Тия тежки ваба карат да суди му. Сената е много финна. Схемата е много тежка. Имам 3 живота. С 3 живота имам има 2 нива. И това е уникално гавно, което са в момента. Как ме е страх, какъв дрисък ще бе. Не, не трябваше да пада май. Абе добре. Ама все пак не мога да го измисля. Това е живота две нива. Това е живота две нива. Ще те прибия. Ще те смажа. Няма да получиш. Трябва да го бида това. Джейзус, помоги ми, дай ми силата. Дай ми The Force! Помогнете ми! По тежко напрежение съм бил. Много тежко напрежение. Не. Това не е честно. Кога ще ми дам до първата нива? Две нива. Само две. Ah.